Защо ли изтезавам листа бял? О, не мислете, че това е хартия. Денят като смокинята е зрял, а в жегата осите сбират партия. Ленива за духа, объркан ритъм, лист бял екран, примигваш тих, с насмешка себе си. Отново питам, ще стигнат ли словата река Стикс? Подреждам на низ букви в листа бял, сякаш затъвам в пясъци подвижни. Откъсва се денят, съвсем озрял, а буквите жужжат и думи виждам. И на екрана в листа мержелеят хиляди знаци, думи, мисли. Собствена песен скоро ще запеят. Безсмислено е текста да подписвам. Защо ли изтезавам бял екран? Клавишите защо натискам с пръсти? Защо денят като чувал съдран? Се нови букви в думи раси, орфически наследник съм Сизиф. Изтривам файла, знам, че е поел по своя път. Денят е вече сив, а жегата достига до предел.